И здравейте хора, така продължаваме. Моите приятелка отиде да си мия ръцете. Сега ще видим и тя тук изля боракса. Да го пазим. Не. Да, на мен няма да ме стигне. Отивай ти да се разтваряш, не съм виновна аз. Взимай, ако трябва от тук. Е така и стискаш върху слайма. Той излиза. Ми става ко. Ако беше отворен. Може му. Ти не можеш. Просто. Айде, бъркай. Сложих ти боракс, бъркай. Сега. Той на мен май това ми е последното слагане. Или пък да имаше още едно. Той си едно нищо не съм правила в чинията. Мия, виж, нищо не съм правила. Всичкото се обера. Сега ще го обера и от лъжецата. Абе. И лъжецата няма нищо. Почна да обира. Добре. Чак сега ли? Да. Моето вече е за такуване с ръце. Моето още не е, ама аз го пипам. Добре, слагам се. Стана ли, защото и на мен не трябва. Това беше последния. След това е това. Аз не мога го бъркам. Той, виж го! Ако ми кажеш, че не можеш да го мачкаш, не знам. Остава и това да не мога. Аз го правя Жени. Ама ти ли можеш да взема? Ти нормална. Дай тук. Чакай. Куда да диш я? Въй. Моя слайм е готов, май. Сега лепка още нормално, нов е. Хора, ако не ви кажем чао, съжалявам, ма не гледам времето. И ще има още една част, в която показваме как са се получили слаймовете. Даже може да има още две. Откъде знаеш, ма? Не знам. Майко! Просто ти. Това всичко